За какво ми доведе сега тук, Джулия? Тате, в Артуаза сме, защото ти хубаво ми купи апартамента, ама то на цимент и на замазка не става. Как ги мислиш тия работи? Какво искаш от тук да взимаш? Искам ето тези, много ми харесват ПВЦ панели за хола. Това дръвче. Аз като цепя дърва, ще ги нацепя така, че може да си ги залепиш после. Няма страшно. О, Боже господи! И виж, сега мисля и тези подови настилки за хола също да вземем. Това пък за какво ти е? Как за какво ми е бе баща ми? На цимент ли да ходя? Ще сложим килим. Какъв килим ви е 5 лева, моля ти се? Искам и такова лето огледало за банята. Не. В гаража имам кружки, ще ти ги наслагам където си искаш. Ще ти не слагам аз на тебе кружки. Вижте, ако се притеснявате за цената, мога да ви убедя, че нашите цени са много добри и всичко общо струва 150 евро. 150? Браво, ще взема за мен тогава. Бе, на тебе за какво си ти? Така. Абе, глупости, ти не си излизал от този гараж 2 седмици, мама щеш да те пуска под национално издирване, моля ти се. Виж го това дръвче. Знаеш колко хубаво ще стои до бормашината. Ще си нацепиш.